Чудил ли си се как точно да избереш правилния хладилник за твоя дом? Днес сме в Технополис и ще отговорим на правилните въпроси. Какъв е първият въпрос, който задавате на клиентите при избора на нов хладилник? Колко ще е голям уредът, височина, дълбочина, ширина. Според зависи от това колко хора ще използват хладилника. Ако аз съм клиент и нямам никаква представа от спецификации, с какво можете да ме насочите? Мога да ви насоча с това какво е желателно да притежава един хладилник. Първите две неща са пълен no-frost и инверторен компресор. Това е дали ще има диспенсър за вода, доставка за бутилки, аларма за отворена врата, Wi-Fi. Това са неща, които са вече по желание. Има ли значение какъв точно енергиен клас хладилник си избирам? Предлагаме богат асортимент от модели с различни енергийни класове, но специално за това колко ток харчи един уред, зависи от това колко пъти се отваря и затваря. Какво е нещо, което много от клиентите, които идват за нов хладилник, не знаят? Давам ви пример. Двувратка, която буквално може едното и отделение да се превърне в хладилна част, примерно от фризер, тя е от минус 18 до 5 градуса. Така че може да е и фризер, може да е и хладилник. Ако това видео ви беше полезно, запазете го и заповядайте при нашите специалисти в Технополис, за да изберете подходящия хладилник.